Здравейте, аз съм адвокат Теодора Цънева, адвокат от Софийска адвокатска колегия и основател на платформата Правен щит. И в днешното видео ще ви разкажа как банките имат незаконосъобразната практика да обявяват един кредит няколко пъти за предсрочно изискуем с целта да обвържат поръчителя, макар и 6-месечния преклузивен срок вече да е изтекал. Това е може би един от най-куриозните случаи в моята практика, свързан с договор за банков кредит. Действието се развива през далечната 2017 година, когато тогава съществуващата Société Générale Express Bank подава заявление за издаване на заповед за незабавно изпълнение по член 417 от ГПК срещу съдлъжниците по един банков кредит и нашия доверител, който е поръчител по този банков кредит. Разбира се, по член 417 съдът издава заповед за незабавно изпълнение съобразно счетоводните книги на банката и банката образува изпълнително дело. Това изпълнително дело е прекратено, тъй като не са предприемани действия над 2 години и се образува второ изпълнително дело. Съобразно правилата на ГПК, разбира се, за него тече срок за възражение срещу така издадената заповед за незабавно изпълнение, чак след като на него му е връчена покана за доброволно изпълнение. И ние влизаме в картинката чак 2022 година. При проверка на заповедното производство, още през 2017 година, се вижда, че всъщност банка ДСК, или по-скоро тогавашният заявител, Société Générale Express Bank, са уведомили съдлъжниците още 2015 година за предсрочната изискуемост или поне един от тях, а другият е уведомен 2017 година за предсрочната изискуемост на кредита. Като доказателство за това са представени две разписки от пощенските служби за двете уведомления за предсрочната изискуемост. Самите уведомления обаче са насочени и към двамата кредитополучатели като съдържание, които са съпрузи и всъщност още през 2015 година се счита, че договорът е предсрочно изискуем, тъй като той е получен от един от съдлъжниците, който е съпруг на другият, а самата покана съдържа и двамата съдлъжници. Тя е адресирана до главния кредитополучател и до неговия съдлъжник, който всъщност е неговата съпруга. Какво направихме ние? Заведохме отрицателен установителен иск в срока за възражение с твърденията, че всъщност нашият доверител не дължи плащането на тези суми, тъй като заявлението за издаване на заповед за незабавно изпълнение е след изтичането на 6-месечния преклузивен срок, който обвързва поръчителя от принудително изпълнение. Какво се случи в последствие? Както окръжен съд, така и апелативен потвърди, че всъщност нашият доверител не дължи тези суми, тъй като преклузивният срок от 6 месеца за него е изтекал и кредитът е обявен за предсрочно изискуем още през 2015 година. Банка ДСК съответно обжалва това решение и на 30 април излезе определението на ВКС, с което не се допуска до касационно обжалване тяхната касационна жалба и нашият доверител окончателно е установено, че не дължи тези суми и може да продължи по-спокойно живота си. Ето и диспозитива на определението на ВКС, с който не е допуснато до касационно обжалване решението на апелативен съд Пловдив и съответно банка ДСК е осъдена да заплати съответният размер на разноските.